И здравейте хора, това е Don't Start и ще започваме. Така. Ме кеф, той е Уилсън и той е Уилоу. Та не ме кефи. Той ме кефи гордо. Абе, събърнем се и това. И започваме. Накратко се представя, аз съм Напро и сега ще снимаме. Така. Започваме. Мисля да направя на поредици. И да почват на поредици. Да, тук съм намерил нещо. Скелет, нещо такова. И май няма намерим нищо важно. Честно казвам. Да. Скелет. Само факла. Сериозно ли? Която се свърши скоро, но се свърши някаква работа. И да видим какво има нататък. Така. Да си направим една брадва. И тук има една червейска дупка. И се чудя къде ще ни отведе тя. Защото някой път ме отвежда на някаква място на майната си. Чудя се да отива, ли? Или не? Айде по-късно. И така, накъде ще ни отведе това? Към пътечката. Най-вероятно. И която ще е последване. Там. Да видим накъде ще ни заведе. Минавам през бая лагуни. Те да кажа. Даже не се знае къде са заведели тази пътечка. Ти пак накъде води? Сигурно към някакво блато. И свършва тук. И почва. Не, това не е пътечка. Да видим на къде да тръгнем. Това ми е много странно, хора. И скоро ще стане нощ. А ние... Може да си направим градина. Стреличка за преспиване. Супер. Така. Какво му стана? Че ли нищо хора. Само се изхъбихме. Още един скелет с факла. Която е на 67. И която със сигурност ще използваме, когато стане нощ.
Гадното на тази игра е, че много лесно се умира. Има всякакви чудовища. Тая пътечка накъде води? Да, към село. Дет май не трябваше да ходя даже. Ма нямаше смисъл. Така, ще отсечем малко дървета и ще си направим лагеря. Готово. Може да убим този пак. Мръ! Супер. Ето също. О, супер, пагено. Да видим гнездото. Супер. Махнахме го. Унищожихме го. И няма още смисъл даже да последваме тази пътечка. Зелен хайвер, както се казва. Бълица. Ето как се прави бълицата по същия начин. Сега целта ми е да намеря злато. И така стават нощ. О, не. Сега целта ми е да оцеля колкото мога най-много. Хайде. Само гнило место. Пажено. И да съберем дърветата. Да видим къде ми ще върицата. Вече. Супер. 2-2. И тук сега се го запалим. Майко. Чакайте малко. И така върнахме се. Накъде, натам. И се чудя на къде да поема. Няма на къде. И да, прецакахме се. И хора, това беше всичко от мен и айде бай. Аз съм добро и айде.